Няма нищо по-красиво от това да докажеш на себе си колко си силна. Хай! Много се радвам да се видим. Това е Силна. Силна е подкаст. Подкаст, в който ще си говорим за това как да бъдем силни, не само физически, но и психически. Ще си говорим за ментално здраве, ще си говорим за тренировки, ще си говорим за всичко. Преди да започнем с епизода, ще се представя много накратко. Казвам се Михаела, на 22 години съм и обожавам личностното развитие. От горе-долу 3 години насам вече много фокусирано развивам себе си и се старая да ставам все по-добра и по-добра. Направила съм страшно много промени в живота си, за които съм страшно благодарна. Спрях цигарите, изградих много здравословен навик да тренирам редовно, храня се много по-добре и като цяло още много други малки навици, които са ме довели до един много по-добър начин на живот и вярвам, че заедно може да обменим някаква информация, за да бъдем по-добри. Малък дисклеймър, не съм професионален треньор, не съм nutrition coach, нямам никакво подобно образование. I am literally just a girl. Така че всичко, което казвам, е от гледната точка на просто момиче. Добре. Днешната тема е нещо, което е напоследък страшно нашумяло, а именно Winter Arc. За тези от вас, които не са чували за Winter Arc, това представлява 90-дневен период, последната част от годината, т.е. последните 3 месеца от годината, в които се затваряш и се фокусираш изцяло върху целите си, върху себе си, върху най-важните неща за теб и се фокусираш до толкова, че да ги изпълниш до края на годината. Това е нещо като предизвикателство, почти като 75 Hard, само че всеки само определя правилата и целите си, дали искаш да тренираш или искаш да четеш повече, или искаш да се храниш по-чисто, или всички тези неща заедно. Сега ще обсъдим как да го направим по най-лесния начин. Аз започнах да го правя. Съветвам те и ти да започнеш да го правиш, защото 2024 почти приключи. И не искам да правя това токсично изказване от рода на трябва да си най-добрата версия за 2025-та. Трябва да си най-добър от всички. Докато всички спят и си лежат на дивана, ти можеш да бъдеш най-добрата и да започнеш още от сега. Но това малко е истина. Защото когато започва да се стъмва, когато започне да става по-студено, хората се затварят вкъщи, искат да са си кози, не тренират толкова, не са толкова активни. Според мен сега е момента и за това реших да започна Winter Arc. Според мен по това време от годината, именно есента, малко преди зимата, е най-перфектният момент да се затворим, да се фокусираме дълбоко върху целите си и да видим къде всъщност имаме пропуск. В този епизод ще ви дам няколко много лесни въпроса, на които ако отговорите, ще имате много ясна представа върху какво точно трябва да се фокусирате в вашия Winter Arc или последните 90 дни от годината. И ще ви даде много ясен план за действие. Според мен това е най-полезното нещо, което един човек може да има, ясен план за изпълнение на целите си, защото когато имаме неясноти около определен въпрос, това създава притеснение и тревожност у нас. Аз специално имам страшно много тревожност и много добре знам колко лесно мога да отлагам нещо във времето, ако просто има едно нещо, което не ми е ясно. Затова в този епизод ще си говорим как да премахнем абсолютно всяка една възможност, нашата тревожност да ни спре от целите ни и ни няма търпение да започнем. Първо искам да поговорим за това, защо този метод работи и ще извадя малко проучвания, за да говорим в проценти. Така, извинявам се, ще си гледам на телефона. Проучване, направено в Великобритания, показва, че 69% от възрастните вярват, че малки промени през септември са много по-лесно постижими от новогодишните им цели. Така,
Това според мен абсолютно е вярно, защото нова година създава тази енергия на нова година, ново аз, това е моята година, сега аз ще заблестя. И слагаме някакви цели, които са много далеч във времето. Ние си слагаме цели за цялата година. Тоест, в началото на 2025 година, вие ще си кажете, аз искам тази година да постигна най-голямата си цел, което е абсолютно нормално и няма нищо лошо в това. Но мисълта ви автоматично вярва, че вие имате една година, за да направите това. И е много по-лесно да го отлагате във времето, отколкото когато знаете, че имате 90 дни. Защото когато имаш 90 дни, може тотално да се фокусираш върху това нещо и да си абсолютно право насочен в целта си, защото имаш само 90 дни. Нямаш 365 дни. Просто 90 дни. Това е. Също тук идва фактора и за сезона. Защото нова година е през зимата, а сега сме есента. Какво означава това? Ами, зимата е много по-студена, отколкото през есента. Есента има такъв вайб на успокоявам се, лятото съм го понясвал, почивал съм си, хората не са били толкова на работа, отпускарски сезон и всичко става малко по-бавно, защото хората просто са на почивка, докато сега, есента, вече всички са се прибрали. Всичко се връща както е по-старому време, да влезем отново в рутина. Просто така сме настроени. Между другото, в подкаста на Мел Робинс тя говори за back to school ефектът, който просто казано представлява ефекта на завръщането обратно в училище. Буквално през целия ни живот. В началото на септември месец ние сме започвали да се подготвяме за училище. Отивали сме, купували сме си тетрадки, учебници, раници и сме знаели, че за нас предстои нещо, върху което ние трябва да сме сериозни и да сме фокусирани. Това е нашето образование. И според мен, както и според Мел Робинс, този ефект се прехвърля през абсолютно целият ни живот. Този ефект се прилага върху абсолютно всеки един човек. Защото аз не съм ученичка, но усещам този ефект. Септември месец искам да отида да си купя нов тефтер, да си взема някакви готини химикалки. Дори мисля, че септември месец си направих домашния офис да изглежда много по-добре. Което абсолютно доказва тази теория, че през септември месец хората започват да се прибират и да устройват своята нова рутина или пък стара рутина и просто наистина успеха е много по-лесно постижим през есента, отколкото през зимата. И именно второто проучване, което съм извадила, е точно това. Това проучване показва, че хората са най-продуктивни познайте през кой сезон. Да, точно така. През есента. През зимата сме 25% по-малко продуктивни, отколкото през есента. Което отново доказва тази теория, че точно този ефект back to school и това, че ние сме си починали лятото и сега отново за нас е време да влезем в рутината си и да се върнем в града и да започнем да ходим на училище, на университет, да се върнем в офиса. Това ни се отразява и на продуктивността, защото ние знаем, че сега е момента да действаме, да сме фокусирани. Вместо да насочваме тази енергия в работата си, всъщност, ако това е вашата цел, насочете я там, но сега можем да насочим тази енергия точно там, където знаем, че искаме да я насочим. В нашите най-важни цели, тези, които ние сме поставили за себе си. И сега вече, когато знаем защо и как работи този Winter Arc, нека да погледнем и въпросите, които най-добре ще ни помогнат да се фокусираме точно върху целите си и да ги изпълним до края на годината. Отново ще си взема записки, само че този път съм си ги направила на тефтер. Бих ви съветвала и вие да направите така, защото когато човек го напише, много по-лесно мозъка му го асимилира. Първият въпрос е: какво ще се радваш да споделиш, че си постигнала в края на годината? Първото нещо, което ти дойде на ума, това е. Първите 2 неща, първите 3 неща, това трябва да бъдат фокуса ти до края на тази година.
Аз ще давам лични примери със себе си. Сигурна съм, че много от вас ще се съгласят с тези примери, но ще имат и свои промени, което е абсолютно нормално. Всички сме различни. Какво ще се радваш да споделиш, че си постигнала в края на годината? За мен лично този подкаст и социалните ми мрежи са нещо, върху което се опитвам да се фокусирам от толкова много време. И вечно го отлагам, защото не смятам, че съм достатъчно добра, че имам достатъчно ресурси, дори каквото и да е. Имам камера, имам микрофон, имам компютър, имам телефон, имам достъп до интернет. Това е абсолютно всичко, от което аз се нуждая. И ще бъда абсолютно лоялна към себе си и към своите обещания и ще направя това да стане истина. Това е нещо, за което мечтая буквално дете. И единственият човек, който стои между мен и тази мечта, съм самата аз. И това е доста тъжно, като се замисля. И за това съм решила, че просто сега започвам. Това е. Няма връщане назад. И ви съветвам и вие да имате същия approach. Защото когато решиш, че няма връщане назад и тръгвайки по този път, осъзнаваш, че това е твоята посока и тази посока те води до твоята мечта, наистина няма да се върнеш. Няма да се върнеш. И като цяло, специално с моя подкаст, аз не търся резултати тук. Аз знам, че резултатите в някакъв момент ще дойдат. Дали ще бъде след 2 месеца, след 2 години, след 3 години, няма никакво значение за мен, защото аз искам да правя това. Това е моята мечта и ако аз го правя с желание, с искрени чувства, резултатите ще дойдат. Аз просто трябва да го правя, трябва да съм консистентно тук и да доказвам на себе си, че аз изпълнявам мечтите си. Аз съм тук за себе си и аз мога да разчитам на собствените си обещания. Друго нещо, което ще се радвам да казвам е, че съм започнала да бягам стриктно по програма. За тези от вас, които не ме познават, вероятно сте много объркани, но аз съм любител бегач. Обичам да бягам на планински състезания, дори на някои шосейни. Бях на Софийския маратон. Бягала съм и на някои по-известни планински състезания. Но като цяло искам да ставам по-добра в този аспект. И в момента просто много често отлагам. Имах контузия, която ми попречи да тренирам редовно. Имах 1 месец пауза от бягане. И след нея ми е малко трудно да започна да бягам, затова много ще се радвам да започна отново да влизам в ритъма на бягане и да не пропускам толкова много бяганията си. Друго нещо, което е по-общо, но все пак е много важно за мен, е да спра да отлагам. Когато си поставя цел, да не я отлагам. Както вече казах, имам доста тревожност и тази тревожност поставя пречки по пътя ми към това да изпълнявам целите си. Повече джърналинг, повече почивка, медитации, позитивни мисли и ще се справя с всичко. Просто трябва да вярвам в себе си. Продължаваме напред с вторият въпрос, който е: какво прави най-доброто ми аз, което не правя в момента? Отново продължавам с личните примери. Много ключово нещо за мен е, че аз съм най-големия снакър ever. Така, вместо да имам 3 големи хранения и примерно 1 или 2 междинни, аз имам много междинни хранения, което за мен е проблем, защото е много разсейващо. Вместо да седна и да имам хубаво приготвено хранене, което е богато на абсолютно всички нутриенти, които са ми необходими, аз ям, например, през 15 минути. И когато не съм си казала сега ще имам голямо хранене, може да се досетите, че не отивам, нарязвам си една салата, след 15 минути ставам, слагам си нещо сготвено. Не. Аз примерно ям ризовки, след това ям солети, след това ям нещо сладко, протеиново парче или нещо такова. Това е много лош навик. И този навик аз искам да се отърва от него. Искам да се фокусирам върху това да ям възможно най-малко преработени храни и начинът, по който смятам, че ще успея да го направя, е просто да си фиксирам 3 големи хранения. Окей, да си добавям някакви снакове тук-там, просто за да има някакъв баланс.
Но въпреки това искам просто да ям по-изчистено, да не ям преработени и опаковани храни с какви ли не консерванти, отцветители и така нататък. И това е нещо, върху което искам да се фокусирам до края на годината. Вярвам, че ще успея да го направя, именно защото е студено, не излизам толкова навън, не се храня навън. Аз принципно не съм този тип хора, който обича да яде много junk food, но пък имам това нещо, че когато съм навън си взимам някакви снакове. Например, оризовките ми са най-guilty pleasure на света. Обожавам ги и не искам да спирам да ги ям, просто не е толкова често и това да не е някакво основно хранене за мен. На този въпрос по-скоро искам да се фокусирам върху това едно нещо, да се храня изчистено и с възможно най-малко преработени храни. Друго нещо, което бих отговорила, че най-доброто ми аз прави, което аз в момента не правя, е отново това, че е консистентно с бяганията и не отлага всъщност не само бяганията, ами каквото и да е. Просто трябва да се фокусирам върху целите си. Това е малко общо, обаче мисля, че мога да го приложа на много аспекти от живота си и да видя прогрес веднага. Така, продължаваме към третия въпрос. Какво правиш в момента, което не те доближава до целите ти? Така, нека да започна. Тук трябва да бъдете абсолютно брутално искрени със себе си. Това означава да признаете грешките, които в момента правите. Една от най-големите грешки, които аз правя в момента е, че съм много нежна със себе си. И това не е лошо. Това е много хубаво, защото пък съм била и в другата крайност, която съм супер строга със себе си. Не си позволявам почивка, не си позволявам дори да секунда да седна и да спра и да отделя време изцяло за себе си. Но да съм прекалено нежна за себе си, да си казвам всичко е наред, всичко е окей, също не е много полезно. Трябва да имаме малко tough love. Трябва да сме стриктни със себе си за целите си. И когато сме си казали, че това нещо трябва да бъде постигнато, трябва то да бъде направено. Сега, на момента, в който ние сме си обещали, че ще го направим. Отново се връщам към отлагането. Това тук е отговорът, който аз най-много поставям на фокус, защото отлагането наистина пречи на мен, съм сигурна, че на много от вас, да постигнат успехи в която и да е сфера. И като се замислите, всъщност, не е толкова сложно. Не, it's not that deep. Просто трябва да го направите, каквото и да е. Имаш домашно, просто седни и го напиши. Имаш есе, просто седни и го напиши. Имаш тренировка, просто отиди и я направи. Ако го отлагаш по-дълго, ще ти се струва все по-трудно и по-трудно. Ако просто отидеш и го направиш сега, кажеш си, раз, два, три, ставаш и започваш. Каквото и да е. Било то тренировка, било то бягане, било то домашно, било то четене, каквото и да е. Това правило работи. Просто си кажеш, раз, два, три и започваш. Това е. Сега започвам и аз да прилагам това в своя живот, защото отлагането е нещо, което много ми пречи и много често, след като съм приключила с някоя задача, която съм отлагала толкова много време, оставам, че просто мисълта ми е направила огромна и трудна, а всъщност тя била нещо супер лесно, което мога да свърша буквално за 10 минутки. Просто трябва да се успокоя и да започна. Съветвам ви и вас, просто дишайте дълбоко и започнете да правите това, което наистина искате и нещата ще започнат да се случват. Та, какво е твоето нещо, което ти в момента правиш, което не те доближава по никакъв начин до целите ти? Искам да бъдеш абсолютно откровена със себе си. Последният въпрос ще бъде много труден за много хора. И той е: от какво трябва да се откажеш, за да постигнеш целите си? Това може би е токсичен партньор, или токсичен приятел, или токсична работна среда, или токсичен навик. Какво в твоя живот е толкова токсично, че те дърпа назад? Искам много добре да си помислиш върху този въпрос, защото много често в живота си имаме токсични хора. За съжаление, най-често са хора, които ни дърпат назад и ни отдалечават от целите ни. А това не е целта. Връзките между нас
трябва да бъдат зареждащи и да бъдат обогатяващи, а не да ни дърпат назад. Ако партньорът ти, ако най-добрият ти приятел не те подкрепя на 100%, какво правиш? Какво не е наред? Комуникирай с този човек. Опитай се да кажеш, виж, не усещам подкрепа в твоето отношение. Твоето отношение всъщност ме отдалечава от моите цели и от моите мечти. Може ли да направим нещо? И ако този човек не е съгласен да се нагоди по теб и да се съобрази с това, че не ти помага, you gotta let them go, babes. Няма как. Ти си много по-важна от това какво този човек смята, от това какво този човек иска. Като цяло, твоите желания са на първо място и ти трябва да се погрижиш за себе си, защото никой друг няма да го направи. Колкото и да не ти се иска да го повярваш, ти си първият човек, който е абсолютно задължен да се погрижи за теб. Ако ти не се погрижиш за себе си, няма кой да го направи. Така че много добре си помисли какво те дърпа назад и от какво трябва да се откажеш. Може дори да не е човек. Може да е работната ти среда. Работната ти среда зареждаща ли е? Има ли хора, които те зареждат там? Дори един не е достатъчно. Ако работната ти среда е токсична, смени я. Буквално става толкова лесно, толкова много отворени работни места. Просто трябва да го направиш. Трябва да направиш първата крачка. Така че наистина ще се радвам да ми напишеш в коментарите от какво ще се откажеш. Това е предизвикателство. Защото ако го признаеш пред себе си и го признаеш пред мен, така е толкова по-истинско. Напиши го в коментарите. Сигурна съм, че много хора ще релейтнат към това и колкото повече коментари има, толкова повече хора ще виждат, че не е толкова лошо да се отказваме от неща. Така че наистина те окуражавам да коментираш от какво ще се откажеш през тези следващи 90 дни. В заключение ще повторя всички въпроси, за да можем много ясно отново всички да видим въпросите. Първи въпрос. Какво ще се радваш да споделиш, че си постигнала в края на годината? Втори въпрос. Какво прави най-доброто ти аз, което ти не правиш? Трети въпрос. Кое е нещото, което в момента правиш, което по никакъв начин не те доближава до крайната ти цел? И четвърти въпрос. От какво трябва да се откажеш, за да постигнеш целта си? Това е. Съветвам те да си абсолютно откровена със себе си и съм сигурна, че заедно може да направим този Winter Arc супер ползотворен за нас. Последвай Силна подкаст във всички социални мрежи, както и мен, Михаела. Някъде отдолу ще излезат абсолютно всички юзернейми и къде можеш да ни откриеш. Ще се радвам в коментарите да ми напишеш как мога да подобря този подкаст и какво е едно нещо, което ти беше много полезно от епизода. Много ти благодаря, че беше тук да гледаш първия епизод на Силна подкаст. Ще се видим много скоро и бъди силна!